quitter, bă! Mă lăi și-o de ăla! Hai să quitter, bă! Prohibido apoyarse en las puertas. Hai să quitter, bă! Ai, se tirva! Quisatez, triste cumpleaños a Marque, velho. Ó! Quisatez, velho. Ah, vem jica, brate! Ah, jica, velho. Ó! Ты jica! Опа, че? Че може да падне? Не, пойти пак печь откачи. Да, бутилка травить? А как они вообще пьют лекарства, как это? Братле, трагна. Ти представяш да се качи тук на сафаните? Слушай. Аз тръгвам назад, бе. Аз съм назад. Как? Ти представяш да се ваниш на ти излязи да се държиш си. И тръща върти на това сгадата. Ти гадно така, бе. Което? Що? Ела така. Чай, не. Така да супер гадно. Ма ни гледай как се лелем на глава. Его е на батковеца, ей! Къде са деца? Как се така бе, Я запишу малко. Не пай нищо. Сега се изкачваме, Боже, как всичко вери и мери. Яко е. Кой ти кажа, нещо ръждава. Ето го бумеранга, вижте. Ко стана? Може! Ти не си пред ашак, че почва по-силно, човече. Ферията, вижте? Я. Стига се слушайте, че после... Ой, по-хубаво вика да не го слушаме добре. Стига да Чек, много гадно е. То ти са лампичките. Не са лампите, брате. Аре, стига бе! Лампичките са. Не са лампите. Ти сега се пукаш нас тук, какво стана. Ти казвам ти. Повече няма се качвам.